От морския бряг до върховете на Балкана, през земите на древни царе и забравени герои, по стъпките на пътешественици и любители на нестандартното, сред денонощен купон и реки от вино, рогове на изобилието и тайнствени съкровища, безспирен вихър от приключения, музика и неповторими емоции. Мурнете се в завладяващия ритъм на една страна, където хората умеят да се забавляват, ценят природата и се стремят да живеят в хармония с традициите и заветите на своите предци. Seasons changing, years passing.